Добро утро на всички. В залата има 36 общински съветника. Можем да започнем нашата работа, но преди това ще поздравим нашата колежка Деница, която и днес има рожден ден. И след това ще чуем химна. Дами и господа, на консултативния съвет преди 10 дни беше съгласуван дневен ред от 42 точки. Но това беше преди 10 дни. Имате ли предложения някои точки да отпаднат или пък да включим нови такива в дневния ред? Така. Господин кмете? Мисля, че имате. Все пак подписах преди 3-4 дни материали. Или всъщност аз ли извините, колеги, той кмета може би прав. Последната точка. Да, последната точка кмета е прав. Последната точка аз я подписах и се изпратих до себе си, което не е чак толкова зле на този етап. И тъй. Преди на 23 май получих писмо от ВИК Шумен ООД, с което уведомяват Общинския съвет, че на 14 юни ще се проведе общо събрание на съдружниците на ВИК. В тази връзка се налага да упълномощим нашия представител в общо събрание как да гласува по точките от дневния ред. Ето защо аз ви моля в дневния ред да бъде включена допълнително точката, а именно провеждане на общо събрание на съдружниците на ВИК Шумен ООД. Като материалите, които са по тази точка, бяха разгледани от три комисии, така че са налице предпоставки тази точка да влезе в дневния ред. Заповядайте, господин заместник-председател. Добре, благодаря ви. Вие имате право това и без специално да го включваме. Единственото, което ще направя, да ви дам думата преди да започнем с точка първа. Колеги, след като си дадох сам думата, все пак има ли желание някой да оттегли някоя точка? Заповядайте, господин Драев. Не работи микрофон.
Вон работали. Работали? Да, аз не слушам. Господин председател, уважаеми колеги, аз имам становище относно включването на допълнителната точка за приемането на упълномощаването на наш представител в общо събрание на ВИК. Предлагам тя да не бъде допускана до разглеждане и включване в дневния ред, като за това причините са следните. Съгласно устава на ВИК, член 14, алинея 1, до края на април месец трябваше да бъде свикано общо събрание, в което да се включи одобряването на този отчет. Съгласно устава, член 17, алинея 1, до края на месец май също трябва да се свика общо събрание, което обаче не кореспондира с отчетите на ВИК. В самите отчети, които ни представиха ВИК, на страница 20 е записано много ясно, че отчетите са били одобрени от ръководството още на 22 март 2018 година. Смятам, че устава на ВИК не е променен от 90-те години, когато се създаде ВИК. Смятам, че ръководството на ВИК е напълно наясно с сроковите, които трябва да изпълнява. И не трябва да се допуска това, което се случи в момента. На консултативния съвет да нямаме подарена информация, както и да бъде насрочено общо събрание. След моето запитване по време на консултативния съвет, то беше насрочено. Това е недопустимо. Смятам, че ВИК има достатъчно финансов ресурс за и капацитет, експертен, да си познава устава, да познава търговски закон, да познава включително и правилника на Общинския съвет. Правилника на Общинския съвет допуска включване на допълнителни точки само тогава, когато е спешно, нужно и от изключителна важност. Тоест, форс-мажорни обстоятелства най-меко казано. Аз няма да подкрепя включването на ВИК в дневния ред. Благодаря ви. Сега само ще отбележа, когато вие питахте на консултативния съвет, аз си проверих бележника и установих, че вие знаете, че в началото на май бях в дълга командировка. Още преди да тръгна в командировка, съм си отбелязал в бележника, че на сайта на ВИК е публикуван отчета. Така че можем да проверим и по-точно кога точно са окачили на сайта си. Реплика. Господин Беджев, не става въпрос за публикуване на сайта на отчета, а става въпрос за насрочване на общо събрание. Това са две различни неща. Пак казвам, от устава, тяхния устав, тяхния закон е записано ясно. Член 14, алинея 1, края на месец април. Благодаря. Така, и аз имам дуплика. Но все пак този дневен ред, който е предвиден точно по това, което казах. Приемане, всъщност това е централната точка, приемането на техния отчет за миналата година. И тъй, след този кратък дебат, ви моля първо да гласуваме включването на допълнителната точка, а именно провеждане на общо събрание на съдружниците на ВИК Шумен. Той ли сме? Така. Точката не се включва в дневния ред. Тук бяха необходими 28 гласа. 28 гласа, за да бъде включено в дневния ред. И тъй, гласуваме дневния ред, останалите точки без тази. Така, дневният ред е прият с 39 гласа за, 0 против и 0 въздържали се.
Преди да преминем към точка първа, обаче ще дам думата на господин заместник-председателя да отправи две устни питания. Уважаеми господин председател, уважаеми госпожи и господа общински съветници, уважаеми господин кмети, уважаеми членове на администрацията, ще бъда изключително кратък. Няма да искам отговори днес, защото сега ще поставя въпроса. Предварително искам да кажа, че целта ми по това, което ще попитам, не е толкова да питам кмета, а да поставя общественото внимание, защото си заслужава. Кратко. На първо място, моето питане е свързано с отсечката в Шумен от булевард Велики Преслав, частта стария Винпром до входа на Див Дядово. Отсечката я познавате всички. Смущаващото е това, че според мене статута на пътя трябва да бъде ясен и съответно сигнализиран по категоричен начин. Вярно е, че тази отсечка е в чертите на населеното място, но тази отсечка според мен съдържа характеристиките на входно-изходна артерия, която в другите градове, ако обърнете внимание и в София, в другите големи градове е обозначена със скорост над 50 км. Значи, влизайки в Русе, отсечката две платна с по две ленти, има забранителен знак 70, на други места в София 80, на други места в Добрич 60, но никъде не е 50. Нашата отсечка няма знак. Мисля си за удачно и моля господин кмета да отговори в следващото заседание на тия два въпроса. Въведена ли е отсечката булевард Велики Преслав между Винпром и квартал Див Дядово в експлоатация? Какъв е статута на тази отсечка като път и каква е разрешената скорост за движение? Питам и за друго, защото съгласно Закона за движение по пътищата в раздел 14, член 61 и следващите са обозначени правила за движение в жилищна зона. Тази отсечка не е в жилищна зона. Няма нито една постройка, не е жилищна зона и при това положение аз считам и моето мнение и на други граждани, питанията са в посока да се обозначи скоростта на движение и тя да бъде по-висока от 50 км поради тези изложени причини. Другото, което искам да поставя като питане, но при всички случаи касае вниманието на всички ни. Като казвам всички ни, също и присъстващите, родителите, децата, гражданите, учителите, свързани с изпълнението на член 6 алинея 2 от наредба 1 за поддържане и опазване на обществения ред в община Шумен, относно забраната за управление на велосипеди и ролкови съоръжения в зоната от улица Христо Ботев до площад България. Всички сме наясно, че това е трудно за осъществяване. Вземам думата по тази причина. Колкото съм загрижен за възрастните хора, за пешеходците, толкова съм загрижен за децата. Опасността от травми, от нараняване, от това, което е в момента, безразборното движение в смесена в цялата пешеходна зона с велосипеди, ролкови канки, изискват от нас внимание. Аз не искам и не си представям, че днес кмета ще трябва да го питам, да го обвинявам или да търся някакъв отговор. Да, положението е такова и не от тази година. Ние го знаем. Но с тревога искам да обърна внимание и ползвам случая, колкото питам кмета, толкова питам и самите нас, толкова питам и специализираните институции по контрола на обществения ред, дали не можем да направим нещо повече. Апелирам и към целия граждански сектор. Всички сдружения с нестопанска цел са готови за инициативи. Убеден съм, че моите думи ще намерят подкрепа и в омбудсмана по отношение на това дали не бихме могли публично да изнесем няколко неща. Не е нужно да забраняваме. Моя призив не е да забраняваме на децата. Аз съм баща на две момчета и зная какво е да го спираш от велосипеди и прочее. Но това, което в момента става, ще доведе, не искам да съм лош пророк, ще доведе до травма, ще доведе до нещо, което ще ни вкара в разговор и тогава ще тръгваме. Ако можем да потърсим обществена нагласа, разговор, да се каже, да се говори, аз съм готов да го направя. Призовавам и кмета, призовавам и всички, които включително и гражданския сектор, да потърсим вариант за някаква обществена изява точно сега, преди да е станало нещо. Завърших, благодаря. Сега, колеги, преди да продължим... Господин Борис, господин Беджев, да, може да, ли? Да.
Аз искам да благодаря на господин Петков за зададените въпроси. Тези въпроси вълнуват и нас. Само да кажа, че пътя за Дивдядо още не е въведен в експлоатация. И имаме голям проблем с там. Сега ходихме, искаме да бъде насрочена комисия, не е насрочена комисията, защото е започнат ремонта му без разрешително за строеж. И това не е проблем. Благодаря ви. Ще получите отговор писмен в най-кратък срок. Сега, колеги, съгласно член 51, алинея 2, допълнителни точки се включват със взето мнозинство от 2/3 от присъстващите. Когато гласувахме, аз преброих 40 човека, но в резултат на натиснатите бутони, може някой да не е отразен, се появиха, общо бяха 39 човека, 26 е мнозинство от 2/3. Затова ще гласуваме отново точката 43-та, но преди това, ще, за да нямаме никакви съмнения, ще проверим кворума в залата. И така най-напред ще помоля абсолютно всички да натиснат зеления бутон, за да видим точно колко хора присъстват в залата. Проверка на кворума. Колеги, аз ви преброих, но в резултат това, което показа системата, видяхте, че бяха 39 общо, не е така? Така, 30, аз са 38 гласа. Някой да е натиснал бутона и да ни е отразен? Заповядайте, професор Добрев. Тук има юридически проблем, има присъстващ, който не е натиснал за присъствието си. Аз виждам, ние сякаш някой колега каза, че през деяния ви натисна. Не, моля ви се, значи става въпрос за госпожа Русева. Тя не присъства на таблото, но присъства в залата. Трябва да се уточни дали това се брои за участие в форума или не. Господин Бечев, това е юридически проблем. Има специални условия в правилника, когато може да се прегласува. Ако вие не ги спазвате, аз не съм длъжна да спазвам вашите изисквания за проверка на кворума, съжалявам. За това не гласувам, защото има специални изисквания в нашия правилник, кога може да се прегласува. Вие не ги спазвате. Добре, как можем да определим кои хора са присъстващи? Трябва да ви преборя пак тогава, така ли? Добре, дайте ми, ако обичате, списъка с подписи. Заповядайте, господин Пенчев. Съжалявам много, но подписите в списъка нямат нищо общо с кворума в залата в момента. Това не е начинът за проверка на кворума. Така проверявате единствено и само. Аз не знам, дали пише кворум в залата или само присъстващи. Пише от присъстващи. Присъстващи означава присъстващи в залата. А, не, извинявайте, не означава. Така. Значи всеки грамотен юрист ще ви каже, че не е така. Сега само искам да питам, Диани, вие натиснахте ли бутона? Аз правя хронологически анализ. Моля? А не юридически. Голяма не е в така, полковник. Полковник Узунов си. Сега ще проверим колко човек са в залата. В залата присъства 38 човека. Така, 38 са. Тогава 31. Сега, аз виждам в залата присъстват с мене спокойно. Да, виждам, че празно. В момента
В момента има 39 човека в залата. Не са двама човека или в съд? Всъщност двама човека. 32 човека ли в съд, така че и тъй. Повтаряме гласуването за включването на извънредната точка. В залата гласуват 30. В залата присъстват 39 човека, обявявам. Включването на допълнителната точка. Седем е повече от 2/3 на 39, така че точката ще бъде гледана. Така, сега ще гласуваме отново дневния ред като цяло. Тъй, дневният ред е приет с 33 гласа за, 4 против и 1 въздържали се. Допълнителната точка ще бъде последна, тъй като не направихме никакви оговорки къде да бъде поред. След като чухме питанията на адвокат Пламен Петков, давам думата на господин Чайлев и получихте отговори на вашите питания. Коментар. Добър ден на всички. Честит рожден ден от мен на госпожа Дениса Спасова, да е жива и здрава. Значи по точка първа искам да изкажа благодарност на живущите на упоменатите улици Света гора, Жечко Спиридонов, Септемврийско въстане, Август Попов, Динчо Попов, Анастасия Паскалева, Индже Войвода и Свети Райко Шуменски, които за показаха една сплотеност. Последните 2-3 години организираха 3 подписки за изграждане на детска площадка в района. Благодаря и на администрацията, която 6 дни след организиране на тази подписка се оказа, че има план за изграждане на детска площадка в района. Удовлетворени са гражданите, живущи на тези улици. Относно точка втора, не съм удовлетворен от получения отговор. Ще последват други питания и относно договор за приватизация, приложенията по отношение на имуществото, поименния списък и структурата, както и каква инфраструктура електроразпределителното предприятие е придобило във връзка с приватизационния договор. Очаквах конкретни цифри, дати, но не получих такъв отговор. Благодаря още веднъж. Приключих. Давам думата на господин Пенчев, той има две питания, точки 3 и 4 от дневния ред. Заповядайте. Благодаря, господин председател. Второто питание е с общинския съветник Лили Петрова, така че ще се спра на точка 3. Само искам едно уточнение, тъй като аз лично не видях къде точно е тази детска площадка, за която става въпрос, че заради нея са поставени тези ограничители на скоростта, ако може да ми бъде отговорен. Приемам иначе останалата част и се надявам, че наистина тези огромни дупки ще бъдат попълнени, така че да не се затруднява влизането на моторни превозни средства в улицата между двата блока в квартал Тракия. В
господин кмете, можете ли да отговорите във вашия отговор? Пише, че сте ходили там на място, може би ли? Да. В момента няма как да кажа къде е точно площадката. Ще получите отговор до един час. Така, от вашето изказване остана с впечатление, че по точка четвърта ще говори колежката Петрова. Няма футболно игрище. Затова, което няма врати в момента, затова става въпрос. Аз не съм чувал за футболно игрище без врати и не съм виждал и деца да играят там, така че според мен лично няма нужда от това ограничение на скоростта, при положение, че няма детска площадка или друго такова съоръжение, което да налага ограничаване на скоростта. Моля наистина да се обсъди въпроса в администрацията и да се прецени към момента наистина има ли такава необходимост или това просто е с отпаднала необходимост. Благодаря. Така, по точка четвърта, колега Пенчев, на колежката Петрова ли да дам думата или вие ще говорите? Благодарим за отговора, приемаме го. Добре. Да, извините. Точка пета от дневния ред. Приемане на наредба за реда и условията за настаняване под наем в социални жилища. Сега, колеги, тук имаме гласуване глава по глава и за да може да проследим по-точно предложенията, ще помоля председателите на комисии, които ще съобщавам един по един, да ни уведомяват за решенията последният начин, а именно за отделните глави, което започва те са общо и тъй. Комисиите, които са гледали тази материя, са икономическа политика, здравеопазване и правна. Последно ще давам думата на госпожа Русева. Започвам с господин Ламбов. По глава първа имате ли някакви предложения за промени по наредбата? Не, нямаме предложения за промени. Ние всъщност гласувахме за наредбата като цяло с 6 гласа за, без против и без въздържали се. Подкрепяме докладната записка. Добре. Доктор Тодоров, имате думата. Ние също нямаме допълнителни неща. Като цяло подкрепяме докладната записка. С 5 гласа за. Да. И накрая, госпожо Русева, вие как я гласувахте? Като цяло или глава по глава? 6 гласа за, без против, без въздържали се. Комисията подкрепя докладната записка, като предлага следните промени. В края на член 10, алинея 1, точка 3, да се добави не по-високи от законно установения месечен размер на гарантирания минимален доход за страната, определен с акт на Министерския съвет. И в член 10, алинея 1, точка 12, да стане да не са регистрирани като еднолични търговци, да нямат участие в търговски дружества и да не са член кооператори в кооперации. Това са измененията в цялата наредба, които сме гласували. Така, благодаря ви. Това означава, че малко ще опростим нещата. Аз ще давам думата за обсъждания глава по глава, като аз съм си отбелязал тук в глава 3 вашите две предложения. Те касаят член 10, алинея 1, точки 3 и 12. Но като стигнем там, аз ще припомня на колегите за вашите предложения. И тъй, имате ли мнение и становища по глава 1 от проекта за наредба? Няма вдигнати ръце, гласуваме текста на глава 1. Thank you.
Глава първа е приета с 37 гласа за, 0 против и 0 въздържали се. Глава втора. Имате ли предложения по текстовете на глава втора? Няма вдигнати ръце. Гласуваме глава втора. Пуснете. Глава втора е приета с 39 гласа за, 0 против и 0 въздържали се. Така, в глава трета ще припомня, че има предложение на правна комисия към член 10 алинея 1 точка 3 в края да се добави не по-високи от законно установения месечен размер на гарантирания минимален доход за страната, определен с акт на Министерския съвет. А към точка 12 на същата линия първа на член 10 да не са регистрирани като еднолични търговци, да нямат участие в търговски дружества и да не са член кооператори в кооперации. Първо, господин кмете, вие приемате ли тези предложения? Да, да, приемам. Така, мнение и становища по глава 3. Няма вдигнати ръце. Гласуваме текста на глава 3 с промените, предложени от правната комисия и приети от вносителя. Така, глава 3 с направените предложения е приета с 39 гласа за, 0 против и 0 въздържали се. Глава 4. Имате ли мнение и становища? Няма вдигнати ръце. Гласуваме глава 4. Глава 4 е приета с 38 гласа за, 0 против и 0 въздържали се. Глава 5. Мнение и становища? Няма вдигнати ръце. Гласуваме глава 5. Да. Глава 5 е приета с 38 гласа за, 1 против и 0 въздържали се. Заповядайте, господин Христов. Не ви разбрах? Грешка при гласуването. Вашето гласуване няма да промени крайния резултат. Отбележете, колежки, отбележете в протокола, че колегата Васил Христов, как искахте да гласувате? И искал да гласува за. Благодаря. Глава 6. Мнение и становища. Няма вдигнати ръце. Гласуваме текста на глава 6. Глава 6 е приета с 38 гласа за, 0 против и 0 въздържали се. Глава 7. Имате ли мнение и становища по нея? Няма вдигнати ръце. Гласуваме глава 7. Глава 7 е приета с 39 гласа за, 0 против и 0 въздържали се. И накрая ще гласуваме преходните и заключителни разпоредби и приложенията към наредбата. Всъщност приложението е само едно. Всъщност, извинете, приложенията са две. Имате ли становища по преходните и заключителните разпоредби, както и по приложения 1 и 2 към наредбата? Няма вдигнати ръце. Гласуваме преходните и заключителните разпоредби и приложенията.
Така, накрая ще гласуваме. Накрая ще гласуваме като цяло всички текстове на наредбата. Наредбата е приета с 39 гласа за, 0 против и 0 въздържали се. Така. Тук имаме ли друго гласуване, да нямаме време. Обръщам внимание, че влизането на наредбата е оговорено в преходните и заключителните разпоредби. Така че тук няма нужда да приемем такъв текст. Точка 6. Изменение и допълнение на, реда за, на наредбата за реда и условията за използване на спортни обекти и съоръжения общинска собственост. Дадено само да кажа на колегите. Колеги, тук ще имаме 4 гласувания. И отново ще дам думата на следните комисии: Младежки дейности и спорт, Икономическа политика и Правната комисия. Най-напред ще помоля председателите на комисиите, като им дам думата, да ни уведомят какви решения са взели по глава, по текстовете, които касаят глава първа. А тези текстове са в обхвата на член 3 до от член 3 до член 10. Господин Христов, какви предложения има вашата комисия в обхвата на член 3 до член 10? Господин председател, в нашата комисия не сме гласували самите изменения по глави, така? Като цяла точка, и ще ви запозная с гласуването по точката. Добре. С 5 гласа за, 1 против и без въздържали се, комисията подкрепя докладната, като предлага да отпаднат последните две изречения. Изменение на образеца в приложение 1, да отпадне. И също така измененията в наредбата, приети с решение номер на Общински съвет Шумен и влизат в сила от 1 юни 2018, тъй като в проекта за решение е упоменато кога влиза в сила самата наредба. Добре, разбрах, това е последното, касае преходните и заключителните разпоредби, а пък първото приложение ще го намеря в кой член. Така, господин Ламбов, по точка 6 какво реши вашата комисия? Гласувахме наредбата като цяло, с 7 гласа за, без против и без въздържали се, подкрепяме докладната записка. Не, това да, го видяхме, не можах да видя преди отпада приложение 1. И накрая, адвокат Русева, вашата комисия какво реши? С 0 гласа за, без против, 6 въздържали се, комисията не подкрепя докладната. А те са... Добре. Така, започваме обсъждането на проекта за изменение на наредбата. Давам думата за обсъждане на текстовете, новите текстове в обхвата на член 3 до член 10, т.е. глава 1 от съществуващата наредба. Имате ли мнение и становище по тази материя? Заповядайте, господин Драев. Уважаеми господин Беджев, колеги, моето становище е малко по-широко, по проста причина, че наредбата от точка 6 и от точка 7 от дневния ред на предстоящата, на сегащата сесия са свързани взаимно. Тъй като комисията нашата постигна съгласие по точка 6, но не можахме да постигнем съгласие по точка 7 и сега преди сесия направихме една допълнителна комисия. Аз смятам, че трябва да изразя становището за двете наредби едновременно. Добре.
защото ако едната наредба се приеме, а другата наредба не се приеме, това ще възникне, това действие ще възникне конфликт между наредбите. Смятам, че с първото нещо, което искам да кажа, приветствам решението на администрацията да направят промените, които направиха в следващата точка, които са свързани, пак казвам, пряко с точка 6. Приветствам включването на и допълнително предложение към точка 7, която също е свързана с точка 6 от дневния ред. Но моето изрично така, мнение е следното, че би следвало администрацията да изтегли и двете точки от сегашната сесия и отново да ги качи на сайта с всички промени, които бяха направени в хода на обсъждането. Защото промените, които са направени в точка 7 или става въпрос за наредбата за условията и критерии за финансово подпомагане на спортните клубове, тотално променят първия вариант, който беше качен на сайта. А именно, заплащането от спортните клубове на суми, свързани с домакинствата, в първия вариант, който беше качен на сайта, се отнася единствено и само за клубовете, които възмездно ползваха и ползват помещение, предоставяне от ОЖИ. В сегашния вариант вече са включени и клубовете, които безвъзмездно ползват помещения и тренировъчни зали. В първия вариант, в тази хипотеза, реално попадаха 5 клуба. Във втората хипотеза обаче, за безвъзмездното ползване и плащане на домакинства, попадат всички спортни клубове. Тоест, реално това, което беше качено на сайта на общината до този момент, е различно от това, което ще гласуваме в момента. Целевите групи, обществото, спортните клубове, родителите, както и общинските съветници, до сега на практика работихме върху варианта за ползване на възмездно клубове, от клубовите. Второто нещо, което смятам, че също е важно, това, което се представя от ОЖИ като финансова обосновка, за мен е прекалено постно и трябва по-внимателно да се направи и най-вече да има време да се анализира, за да може да бъде взето от Общински съвет информирано решение. Вчера след обяд получихме обосновка на цените, които се предлагат от Общински съвет. Се предлагат за гласуване от Общински съвет. И последно, при тази промяна на хипотезите следва обществото и пак казвам, целевите групи да са наясно дали искат да заплащат тези средства, при какви условия и ако има допълнителни дебати в тази сфера, да могат да бъдат обсъдени през следващите 30 дни, докато стои на сайта на общината отново с всичките нови допълнения. Аз лично смятам, че за детско-юношеския спорт не би следвало да се изискват такива допълнителни средства. Последната точка ще направя и специално предложение. Благодаря. Така, ще отговоря за предложени от вас принцип на обсъждане и гласуване. Колега Драев, исторически подобен механизъм е бил ползван някога. Ще ви посоча само, че в края на 18 век полския сейм приел правилото да приема решения с пълно, с единодушно. За 3 години сейма не приел нито едно решение. И цялата тази история завършила една сутрин през 1798 година, когато сейма бил обкръжен от пруски, австрийски и руски войски и председателя на сейма внесъл едно предложение за доброволно разделяне на страната между посочените три страни. Тъй като никой не взел отношение, той казал, приемам липсата на мълчанието за знак на съгласие. Оттам идва и тая поговорка. Значи, действително, това, което предлагате, ще осигури една максимална чуваемост на всичко това, което обсъждаме. Но ако започнем по този начин да обсъждаме нашите материали, давате ли си сметка колко решения ще вземем за цялата година? Освен това,
Това е просто една общинска наредба, няма никакъв проект, дори ако е необходимо. Още на следващото заседание тя може да бъде по принцип променена, т.е. да се коригираме в рамките на 30 календарни дни. Тази възможност винаги съществува. И накрая вече по-конкретно вашето предложение. И слушах вашето изказване, но в крайна сметка това, което предлагате вие, може да се реши в наредбата за условията и критериите за финансово подпомагане на спортните клубове. Действително тук в член 6 имаме някаква препратка условията, но в крайна сметка това, което ви предлагате, може да се реши в наредбата по член 7. Господин Петев, може ли да взема отношение? Да. Аз благодаря на господин Драев и ще се съглася с него, тъй като действително общинските съветници трябва да вземат информирани решения, да не бъдат подвеждани, а също така ще искаме да чуем и мнението и на спортната гилдия. Ние просто искаме да въведеме правила, да пресечеме тая практика, която е имала. Тук има и спортисти, има присъстващи, които присъстваха на комисиите и те разбраха как се е плащало до сега. Плащало се е на ръка. Ние просто искаме да пресечеме тази практика. Именно затова съгласен съм, отменяме, оттеглям точка 6 и 7, нека да се информират гражданите, да знаят какво искаме да направим. Благодаря ви. Добре, ами благодаря господин кмете. Определено нашите ще наберем малко скорост в обсъждането. Така. Така, преминаваме към точка 8 от дневния ред. Приемане на редба за изменение и допълнение на редбата за отглеждане на кучета, за овладяване на популацията на безстопанствените кучета на територията на община Шумен и за организацията на работа и условията на отглеждане на кучета в общинските приюти за безстопанствени кучета. Така, първо давам думата на госпожа Неделчева. Какво решихте по точка 8 от дневния ред? Вашата комисия. Точка 8 е в две подточки. Втората подточка, вашата докладна, господин Беджев. Излязохме с решение с 6 гласа за, без против и без въздържали се. Комисията подкрепи първи вариант от проекта за решение, т.е. отмени разпоредбите на член 9, алинея 2.7 и член 16, алинея 2 от наредбата за отглеждане на кучета. По първа подточка от докладната, с 6 гласа за, без против и без въздържали се, комисията подкрепи предложения проект за наредба за отглеждане на кучета, за овладяване на популацията на безстопанствените кучета на територията на община Шумен. Като направихме някои... Така, колежки, прочетох протокола, да. Отбелязал съм ги, като стигнем до... Да. До съответните раздели, защото член 17, за който сега ще ни кажете, е чак в трети раздел. Ще уведомя колегите за техническите грешки, които сте забелязали. Да. Така, това ще го оправим. Но пак отбелязвам само, това не съм се отбелязал, член 9. Ага, да, отменям. Да. Добре. Така.
След това давам думата на доктор Тодоров. Какво решихте вашата комисия по точка 8 от дневния ред? С 5 гласа за, без против и без въздържали се, подкрепяме докладната записка, като добавяме, че влиза в сила в деня на нейното публикуване в местен ежедневник и има две технически грешки. Ако вие ги имате, няма смисъл. Само ми кажете, в член 17 ли съм? На страница 9 от проекта. Добре, член 17 не го казвайте, ще да ми се разсеем. Добре. Така. И адвокат Русева, какво реши вашата комисия? С 6 гласа за, без против, без въздържали се, комисията подкрепя докладната записка. По отношение на вашето предложение по протеста на прокурора, да, с 6 гласа за, без против и без въздържали се, комисията взе следното решение. Правна комисия счита, че синхронизацията с действащото законодателство е направена с гласуването на наредбата за изменение и допълнение на докладната записка на кмета, поради което не е необходимо изрично да бъдат отменени или изменени разпоредбите и не е необходимо да бъде гласувано предложението на председателя на Общинския съвет. Просто с предходното гласуване ние свършваме това, което претендира прокуратурата. Би следвало нашето решение да се изпрати на административния съд. Прочетох протокола на вашата комисия и приемам вашето предложение като вносител, приемам вашето решение. Сега. Господин председател, нашата комисия също разглежда. Добре, слушаме ви. И ще ви помоля, предварително съобщавам, че точка 10, 11, 12, 18 също са разгледани от нашата комисия, въпреки че не бяха отправени към комисията. Комисия... С 7 гласа за, без против и без въздържали се, комисията подкрепя докладната записка по точка 8. Сега започваме да обсъждаме разделите на проекта за решение. Раздел първи обхваща в проекта за решение само параграф първи. Колеги, мнение и становища по параграф първи от проекта за решение. Няма вдигнати ръце. Гласуваме раздел първи, т.е. параграф първи от проекта за решение. Промените в раздел първи са приети с 37 гласа за, 0 против и 0 въздържали се. Сега ви давам думата за изказвания по раздел втори, който обхваща параграфи от втори до пети. Мнения и становища по параграфи от втори до пети в проекта за решение. Няма вдигнати ръце, гласуваме раздел втори от проекта за решение. Раздел втори е прият с 37 гласа за, 0 против и 0 въздържали се. Раздел трети, който сега ще обсъдим, обхваща параграфи от 6 до 12, като, извините, до 11 включително, за 11 включително, всъщност и 12, извините, т.е. 12 включително, но тук има предложения на комисиите. Аз се съгласих с предложението по член 10, направено от правната комисия. А сега да видим, в член 10 имаше на комисията по бюджет и финанси. Член 17 в другия раздел, тук по член 10 имаше промяна. На бюджет и финанси да видя къде беше. На бюджет и финанси протокол. А, член 17. А тук член... Да. Всъщност те подкрепят пред моето това предложението на правна комисия и тъй. Добре, сега тук обаче имаме на страница 9 имаме технически грешки.
Обръщам внимание, колеги, в две от комисиите са забелязани, на страница 9 технически грешки, а именно създава се нова линия 5, тя не трябва да бъде 5, трябва да бъде 3. И на следващата страница 10 отново алиния 3, а не алиния 2, както е записано. Това са технически грешки, така че няма да ги обсъждаме. Мнение и становища по параграфите, които са от които са от 6 до 12 включително. Няма вдигнати ръце. Гласуваме тези текстове от 6 до 12 параграф с предложението на правната комисия, което касае член 9. И също това е също и предложението на комисията по бюджет и финанси. Гласуваме. И така, третият раздел, параграфи от 6 до 12, е приет с 36 гласа за, 0 против и 0 въздържали се. Следващият раздел е раздел 6, той обхваща параграфи от 13, всъщност само параграф 13. Мнение и становища по параграф 13 и предложенията за промяна в него. Няма вдигнати ръце, гласуваме предложението от докладната, от проекта за наредбата. Промените в параграф 13 са приети с 36 гласа за, 0 против и 0 въздържали се. Така, следващите параграфи от параграфи от 14 до 16 са в раздел 7. Тук само да погледна къде беше. Да погледна, имаше член 17 на комисията по бюджет и финанси. Къде беше за член 17. Така, имате думата за мнение и становища по параграф 14, 15 и 16 от проекта за промяна на наредбата. Няма вдигнати ръце, гласуваме посочените параграфи, така както са представени в проекта за на наредбата. Промените в параграфи 14, 15 и 16 са приети с 35 гласа за, 0 против и 0 въздържали се. Така, това, което е забелязала комисията по здравеопазване, е техническа грешка, именно наредбата за изменение влиза в сила и така нататък. Това е оговорено всъщност в проекта за решение, така че няма нужда специално да го коментираме. И така, гласуваме всички промени, които обсъдихме досега, като с добавката именно, че наредбата за изменение и допълнение на наредбата за отглеждане на кучета, за овладяване на популацията на безстопанствени кучета на територията на община Шумен и за организацията на работа и условията за отглеждане на кучета в общинския приют и за безстопанствени кучета влиза в сила. Госпожо Русева, помогнете ми малко, кога ще влезе в сила? Три дена след публикуването в местен ежедневник. Не, в деня на публикуването. Влиза в сила в деня на публикуването в местен ежедневник.
Това е, което ще гласувам. Наредбата е приета с 35 гласа за, 0 против и 0 въздържали се. Точка 9 от дневния ред – утвърждаване на правилник за финансово подпомагане на семейства и двойки с репродуктивни проблеми на територията на община Шумен и приложенията към него. Господин Ламбов, какво реши вашата комисия по този правилник? Икономическа комисия смята, че тази точка е в компетенциите на правна комисия, затова ние не изразяваме становище, пренасочваме точката към правна комисия. Така, доктор Тодоров, вашата комисия какво реши? С 5 гласа за взехме следното решение, докладната записка да бъде разгледана съвместно с правна комисия в нейния график. И накрая, госпожо Русева, вашата комисия какво реши? С 6 гласа за, без против, без въздържали се, правна комисия прие следните решения. Предлагаме да се отложи разглеждането на правилник за финансово подпомагане на семейства и двойки с репродуктивни проблеми на територията на община Шумен и приложенията към него. Предлагаме Общинския съвет да създаде работна група в състав от 7 човека с председател замкмета по здравеопазване доктор Маркова. Работната група да преработи представения проект за правилник и да го синхронизира с законодателството в Република България, като има предвид направените забележки по време на двете заседания на Постоянна комисия Правна и опазване на обществения ред и внесените предложения по време на публичното обсъждане. Предлагаме на Общинския съвет да приеме срок за изработване на правилника до 20 юни. Предлагаме последното заседание на работната група да бъде съвместно с Постоянната комисия Правна и опазване на обществения ред и Постоянната комисия Здравеопазване и социална политика. Това решение, както казах, беше гласувано от нашата комисия с 6 гласа за, а от Постоянната комисия Здравеопазване и социална политика с 5 гласа за, без против и без въздържали се. Така, пред мен е становището на господин кмета, което на практика подкрепя вашето решение с изключение на това, че последното заседание на групата да бъде съвместно с Правната комисия и Комисията по здравеопазване. Но преди да питам господин кмета, ще питам вносителката. Госпожо Стефанова, ви приемате ли предложенията на Правната комисия? Благодаря ви, господин председател. Уважаеми господин председател, уважаеми господин кмет, уважаема администрация, уважаеми колеги, уважаеми представители на медиите. Знаете, че рестарта на фонд Инвитро беше даден още в началото на годината. През този период се депозираха в Общински съвет няколко правилника, като всеки един последен надграждаше предходния. Получи се предложение от младия юрист Асен Топалов, на когото искам от тази зала да му благодаря за положения труд и за каузата. Неговите предложения бяха включени в последния вариант, проектовариант, който е пред вас и който вероятно ще се обсъжда от новата работна група. Искам да благодаря на правна комисия, че направиха още една крачка напред, т.е. фиксираха някакъв срок за тази работна група, която да изчисти всички детайли в този правилник. Пожелавам успех на работната група и имам едно предложение, тъй като, както споменах в началото на годината, помолих за едно обединение. Нека в тази група бъдат включени всички политически сили, които са тук, и да поканя официално господин омбудсмана на град Шумен, господин Капрал, да взема участие в заседанията на работната група. Дай Боже този път да имаме успех и след време да се радваме на бебетата, които благодарение на Общинския фонд са се родили в град Шумен. Благодаря ви, завърших. Сега, госпожо Стефан, тъй като комисиите се избират с мнозинство от 21 гласа от списъчния състав, ще ми позволите ли това последното малко да го
коригиран смисъл, че хората и организациите, които посочиха да присъстват на заседанията на тая група, така няма ли да е по-добре? Значи омбудсмана на политическите сили да присъстват, да не ги включим в състава на групата. И да добавя, че тази група ще работи напълно безвъзмездно и дай Боже комисията, която след като се одобри правилника, също ще работи безвъзмездно. Така. И тъй вносителят, господин, а също и господин кмета се обединиха около решенията на правната комисия. Те стават от тук от правна точка на нашите обсъждания по точка 9. И тъй имате думата за мнение и становища по решенията, които ви изложи адвокат Русев. Заповядайте, господин професор. Нашата група подкрепя предложението и подкрепя състава на комисията. Да, така. Други мнения и становища? Заповядайте, госпожо Стефанова, вдигате ли ръка? Състава на групата. Да. Искате да го прочита отново или вие да... Председател доктор Маркова, Наталия Стефанова, общински съветник, Бисерка Йовчева, общински съветник, Метин Джамбазов, общински съветник, доктор Даниел Димов, специалист, акушер-гинеколог, репродуктивна медицина, Жени Станкова, представител на НПО Искам Бебе, Иван Кавръков, юрисконсулт. Имам предложение отново, да, още двама човека да се включат от АБВ и БВЦ, те да си предложат. В крайна сметка се обединяваме всички заедно. Дали ще бъде работната група от 9 човека или 7 човека, не мисля, че има значение. Колкото повече глави мислим, толкова по-добре. Аз смятам, че темата не е политическа и не трябва да ги делиме на групи, на парламентарни, на групи, а трябва да влезнат експерти. Добре, да се предложи. Така. Сега, при наличието на това разминаване, тук ще имаме две гласувания. Първото ще бъде, едното гласувано ще бъде за всички предложения на правната комисия, без конкретния състав на комисията. Комисията ще гласуваме допълнително. Предложението на правната комисия без състава на комисията. Аз ще припомня какви са предложенията на правната комисия. Отлага се разглеждането на правилника. Дори тук си позволя да обединя, тъй като в точка, да обединя точка 3 и точка 1 и точка 3. Значи, това, което ще гласуваме сега, отлага разглеждането на правилника за финансово подпомагане до 20 юни 2018 година. Не ви разбрах? Да, точно това предлагам. Като срок за изработване на правилника да бъде 20 юни и просто обвинявам точка 1 и точка 3 от вашето решение. Вие го отлагате, а после в точка 3 казвате до кога да стане това. И тъй, гласуваме, ако трябва още веднъж ще го предложа. Отлага разглеждането на правилника за финансово подпомагане на семейства и двойка с репродуктивни проблеми на територията на община Шумен за срок до 20 юни 2018 година. Така, също ще гласуваме последното заседание на работната група да бъде съвместно с правна комисия и комисията по здравеопазване и социална политика. Това ще гласуваме сега. Тук е обикновено гласуване, другото ще бъде от първите. Предложенията са приети с 37 гласа за, 0 против и 0 въздържали се.
Тук... Така. Сега, първо ще гласуваме създаването, т.е. създаването на комисия, без да казваме колко члена да бъдат в нея, тъй като има разминаване в предложенията. И за да се вземе това решение обаче, са необходими 21 гласа от списъчния състав. Тоест, това, което е, ще гласуваме, създава се работна група. За изработване на правилника, за изработване на правилника за финансово подпомагане на семейства и двойки с репродуктивни проблеми на територията на община Шумен. Това гласа. Не. Имаме разминаване. Ще гласуваме три пъти. Така. Гласуваме това. Приемането на комисия по принцип, тъй като по това имаме съгласие. На група, извинете, на група, да. Група, както е. Така. Решението за създаване на група е взето с 37 гласа за, 0 против и 0 въздържали се. Така, и накрая имаме алтернативно решение. Първи вариант. Създава се работна група с председател доктор Светлана Маркова и членове Наталия Стефанова, Бисерка Йовчева, Митин Джамбазов, Даниел Димов, Жени Станкова, Иван Кавръков. Ако това не бъде прието, тогава ще гласуваме състав на групата от 9 човека. Гласуваме. Създаването на група е с 21 гласа и тук 21 гласа ще искам. Предложението е прието с 33 гласа за, 0 против и 4 въздържали се. В тази ситуация отпада необходимостта да гласуваме състав на групата от 9 човека, т.е. състав от 9 човека и съответните хора. С това точка 9 е изчерпана. Преминаваме към точка 10. Точка 10. Приемане на общинска програма за енергийна ефективност на община Шумен за периода 2018-2023 година. Сега, колеги, тъй като това е програма, една новина, която няма да ви направи щастлива, е, че ще гласуваме всеки раздел един по един от тази програма. Така. Господин Ламбов, какво реши вашата комисия по точка 10? С 6 гласа за, без против и без въздържали се подкрепя. Така, заповядайте, госпожо Тодорова. 7 гласа за, без против и без въздържали се подкрепяме докладната записка. Така, благодаря ви. Сега, колеги, мнения и становища по въведението от програмата. Няма вдигнати ръце, гласуваме въведението. Обикновено да. Въведението е прието с 34 гласа за, 0 против и 0 въздържали се. Мнения и становища по основанията за разработване. Няма вдигнати ръце, гласуваме основанията за разработване. Основанията са приети с 34 гласа за и 0 против и 0 въздържали се. Общ профил на община Шумен, мнение и становища. Няма вдигнати ръце, гласуваме третия раздел, общ профил на община Шумен.
Общият профил е прият с 33 гласа за, 0 против и 0 въздържали се. Четвърто, политика по енергийна ефективност, мнение и становища. Няма вдигнати ръце, гласуваме политиката по енергийна ефективност. Разделът е прият с 31 гласа за, 0 против и 1 въздържал се. Пето, състояние на енергийното потребление. Заповядайте, господин. Вашия глас е за и не е отразен. Колежки, запишете в протокола. Така, пето, състояние на енергийното потребление, мнение и становище. Няма такива, гласуваме раздел 5. Разделът е прият с 32 гласа за, 0 против, 33 гласа за, 0 против и 0 въздържали се. Шесто, цел и обхват, мнение и становища. Няма такива, гласуваме раздел 6. Раздел 6 е прият с 32 гласа за, 0 против. 33 гласа за, 0 против и 1 въздържал се. Седмо, финансиране и избор на програми за реализация на дейности и мерки по енергийна ефективност. Мнение и становища. Няма вдигнати ръце. Гласуваме седмия раздел. Седмия раздел е прият с 34 гласа за, 0 против и 0 въздържали се. Осми раздел – мерки за повишаване на енергийната ефективност, мнение и становища. Няма. Вдигнати ръце, гласуваме осмия раздел. Осмия раздел е прият с 35 гласа за, 0 против и 0 въздържали се. Девети раздел е етапи на изпълнение. Няма вдигнати ръце, гласуваме девети раздел. Разделът е прият с 35 гласа за, 0 против и 0 въздържали се. Десети раздел – очаквани ефекти от изпълнението. Няма вдигнати ръце, гласуваме десети раздел. Десети раздел е прият с 34 гласа за, 0 против и 0 въздържали се. 11 раздел – наблюдение и контрол. Няма вдигнати ръце, гласуваме 11 раздел. 11 раздел е прият с 34 гласа за, 0 против и 0 въздържали се. 12 раздел – отчет на изпълнението. Няма вдигнати ръце, гласуваме 12 раздел. 12-я раздел е прият с 35 гласа за, 0 против и 0 въздържали се. И 13-ти раздел – заключение. Няма вдигнати ръце, гласуваме 13-ти раздел. Тринадесети раздел е прият с
32 гласа за, 0 против и 0 въздържали се. И накрая гласуваме приема общинска програма за енергийна ефективност на община Шумен за периода 2018-2023 година. Гласуваме.